На живо от студия 1 на БНТ започва втория диспут преди предсрочните парламентарни избори на 5 октомври. Аз съм Христина Христова. Добър ден! В следващия час и половина ще обсъждаме антикризисни мерки, банкова стабилност и енергийна сигурност, реформи в здравеопазването и образованието, национална сигурност, съдебна реформа и борба с корупцията. Тези теми са еднакви за всички участници в диспутите. Дебатът се провежда по правилата на Изборния кодекс, решенията на Централната избирателна комисия и сключеното споразумение между БНТ и политическите сили. Диспутът е безплатен. Участниците и реда за провеждането му са определени от жребий на ЦИК. Именно според този жребий ще ви представя участниците днес. Иван Колчаков, Социал-демократическа партия. Величко Клингов, Новото време. Димитър Иванов, Общество за нова България. Симеон Славчев, Движение 21. Добър ден. Стоян Стоянов, Нова алтернатива. И Ивайло Симеонов, Нова България. Здравейте, господа, да започваме. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Искаме се за начало на нашия разговор наистина да поговорим за ситуацията, в която се намира страната и в която я заварват предсрочните избори. Всички казват, че се намираме в изключително тежка финансова ситуация, че дори трябва и спешно актуализиране на бюджета. Но кои са антикризисните мерки, които вие залагате в своите предизборни платформи? Господин Симеонов, говорим дори напоследък и за правителство, националното съгласие и спасение след изборите. Виждате ли го? Партия Нова България е първата партия, която се създаде и се роди в социалните мрежи. Това, което ние дарихме на България, е един продукт за над 3 милиона долара и той се казва BG Vote. Нашата цел е всеки един българин във всеки един момент и от всяка една точка на света да може да гласува по всеки един въпрос, който касае неговото ежедневие, неговото бъдеще, и това е начинът, по който може да постигнем пряка демокрация. Този ред на мисли ние сме извадили на първи план три основни момента. Първият е правосъдната система. С повечето колеги, които съм говорил, са на същото мнение. Без работеща правораздавателна система нямаме никакъв шанс да оправим който и да е друг сектор. Второ, образование. Образованието наистина е много важно. Но то може да стане само по един начин. И то е чрез въвеждане на електронно правителство. Чрез пълна дигитализация на всичко, което съществува в България. По този начин ще дадем възможност за една прозрачност, която всеки един българин очаква и е жаден последните 25 години да види. Добре, нека да започнем да навлизаме в конкретика в този разговор и, например, с темата за здравеопазването, която вече беше поставена. Има ли лек? Защото тя отдавна боледува и това е всеобщо мнение, мисля. Господин Симеонов, не стигат ли толкова вече експерименти в системата и до кога ще се изпробва търпението на всички лекари, медицински работници, пациенти? За съжаление се оказва, че всъщност българина е едно експериментално зайче, с което последните 25 години се правят много експерименти, наистина. Партия Нова България с експерти, които са от цял свят, създадохме стратегия за ускорен икономически растеж на България. В него много точно и ясно сме разчертали какво е необходимо, за да се случи реформа в здравната система. С 1 милиард и 900 милиона може да се постигне това, за което ние си мечтаем. Това, за което гледаме по телевизията в Румъния, в Германия и във всички страни, в които човешкият живот и човешкото здраве са на първо място. Кражбите са в основата на нашите проблеми. И когато говорим за здраве, или трябва да се смеем, или да плачем, или да се самолекуваме, което е много жалко в 21 век. Така че аз призовавам внедряване на система електронна, в която всеки един лев се следи, къде отива, да има реална конкуренция и тогава ще постигнем резултати, от които се нуждаем. В Румъния се вижда, че един екип на уникален лекар, който е палестинец, постига резултат за една година и те се радват на уникално здраве. А тук, в България, болниците са единственото нещо, което показва, че това заведение е именно болнично.
И най-много може да излезеш инвалид, ако влезеш с някакъв тежък проблем. Така че реформа е необходимо. Парите ги има. Не съм съгласен, че с парите ги няма. Проблема е, че те се крадат. Господин Иванов. Господин Симеонов. Категорично съм несъгласен, че нямаме кадри в медицината. Казвам категорично, защото ние работим с изключително много експерти, които, за съжаление, по-голямата част от тях работят извън страната. В медицината имаме изключителни професионалисти в цял свят. Най-високият бюджет за обучение във висшите училища е в медицинските академии. Те са единствените, които имат излишък в края на годината. Нивото на обучение е уникално, защото там има най-много чуждестранни студенти. Това показва, че ние преподаваме качествено и че нашите експерти са страхотни. Проблема на тези млади експерти и специалисти е, че те нямат шанс да се реализират в България. Това е проблема и на всички останали. Отношение на образователната система. Там всичко трябва да бъде дигитализирано. Не знам дали знаете, но в малки населени места в България се води на чужд език и се събират ученици от първи, втори, трети, четвърти и пети клас заедно. Им се води на чужд език в българските училища. Какво имате предвид като чужд език? Имам предвид не на български, както е по нашето законодателство. Не като чужд езиково да обучение. Кажа, не като чужд езиково. Води се литература и история на чужд език, както искате, така го разбирайте. Но когато се дигитализира цялата образователна система, това нещо няма как да се случи. Учителите трябва да получават двойно по-високи заплати. Това не е популизъм. Е, откъде ще дадат тези пари в системата? Средства в системата има. Проблема е, че има много течове. Средства в системата има. При една дигитализация искам да ви кажа, че отпаднат страшно много разходи. Плюс това, да ви обясня нещо друго. В средните училища издръжката на един ученик е 1380 лева. За един учител издръжката в висше училище е 693 лева. Тоест, човека, който подготви ученика, се обучава с много по-малко средства. Това е едно изключително недоразумение, което трябва да бъде променено. Български учител в цялата история, не само на България, а и на човечеството, е бил човек с достоинство, който е бил водач на българския народ. Не случайно 1 ноември е ден на будителите, ние го честваме с такава гордост. Трябва да върнем гордостта в тези хора и тяхното самочувствие ще дойде с програмата, която ние сме направили. Но България е създала изключително подробна и детайлна програма, съобразена с всички световни норми и средства има за всичко. Вярвайте ми. Господин Колчаков, съгласен ли сте? Господин Симеонов, възможно ли е да се направи такава енергийна стратегия, например, до 2030 и 40-та, няма значение, за по-дълъг период от време, така че след избори, независимо кой ще управлява, да е ясно в системата какво се случва? Не знам дали ще се зарадвате, но това вече е направено от експертите на Нова България. Ние сме категорични в това, че трябва да се отбележат 5 или 6 точки, които са от изключително значение за енергетиката на България. Посочете най-важните от тях. АЕЦ Белене, твърдо не. Това е един формат, който ограбва българския гражданин. Ограбва всяко едно семейство, всяко едно бебе и всеки един старец по 400 лева. Това е една дупка, която е бездънна. И аз не мога да разбера как в 21 век, когато ние сме грамотни и виждаме, че България произвежда два пъти повече енергетика, електричество, отколкото му е необходимо, ние търсиме нови мощности. Твърдо не на седми блок. За сме, пети и шести блок, да получи финансиране и да може да се удължи живота му до 30-35 година. В същото време трябва да се обърнем към нещо реално. И то е енергийната ефективност. Енергийната ефективност на всички производства. Защото едно нещо, произведено в България, струва три пъти по-скъпо, отколкото в Германия. Много по-евтино е за българина да инвестира в енергийна ефективност, ще живеем по-добре, отколкото да вкарваме в едни проекти, които са абсолютно безумни. Господин Колчаков, следващия проблем. Ли? Има три или четири проблема, аз съм дължен да ги кажа. Второ, трябва да се предоговорят цените с ВЕИ-тата. Имайте предвид, че е противозаконно да им прекратяваме договорите. Това е абсолютно невъзможно и не искам българския народ да бъде заблуждаван. Но трябва да се предоговорят цените. Трябва да се предоговорят цените и с тези 15 годишни договори, които сме сключили с течовете в Маришки да басейн. Защо трябва да хората, че е невъзможно, като е абсолютно възможно, абсолютно когато се премахне регулиране. От години наред слушаме едни и същи заблуждения. Нека не говорим едновременно, моля ви. Възобновяемите източници има много голям ресурс, който ние не използваме. Биомасата не я използваме потенциално. Водородния прекис. Всичко, което следва следващите 10-15 години, ще даде възможност на почти всяко семейство да бъде абсолютно независимо от енергийната мрежа. Трябва всяко
енергийния пазар трябва да бъде, трябва да се даде свобода на енергийния пазар. И най-важното, в Дания, ще ви дам пример, едно семейство 4-членно плаща 400 евро на година за вода и електричество. Това в България е невъзможно на този етап. Енергийна ефективност, това е нашия път. Господин Симеонов, обаче и още нещо е свързано с националната сигурност, поне такива гласове се чуваха, това е банковата стабилност. Но там напоследък се случват неща, които тревожат много българи. По отношение на военните, аз си спомням времето, когато каквото и да се случи в България, до 3-4 часа армията е на място и помага на хората. Аз не видях тази армия, когато наши съграждани страдаха и бяха в бедствено положение и съм изненадан от това, че е професионална. Защото тя трябваше да е там и да помага. Е, имаше места, на които беше. Не дайте така. Аз категорично не съм съгласен, защото армията винаги е в първите редици. По отношение на въпроса ви за банките. Това, което се случва в България и остава скрито зад обществото е, че това е един формат на поредното грабителство на българския народ. Последната година се чудех на къде ще погледне олигархичния и политическия елит на България, след като няма откъде да се краде. Единственото място, което видях, че има шанс да посегнат, това бяха спестяванията на хората. Това, което се случи с КТБ, се случи, защото нито БНБ си беше на мястото, нито имахме прозрачна система, с която Европейския съюз може да прави реален мониторинг на банковата система в България. По-важно е какво трябва да се случи тук нататък. Пълна прозрачност и електронно правителство. Мониторинг на големите институции в Европа. И по отношение на КТБ, Оманския фонд и ВТБ да вземат отношение по въпроси и да видят, ще оздравят ли банката или с този фарш ще се приключи. Защото тук не беше място на главния прокурор, нито от ценз, нито от компетенции да взима участие и да доведе до това състояние на КТБ. Когато става въпрос за закони, трябва да се спазват от всички. Имаме гарантирани до 100 000 евро. Това е закона за всички. Няма какво да мъдрим и да се чудим. Нека да се научим, че не спазваме ли закона? Има ли двоен аршин? Има ли двоен стандарт в България? Проблеми ще има във всяка една сфера. Без значение дали е образование, дали е здравеопазване. Двойният аршин е проблема в България. Така че по отношение на банката и да затворим с този въпрос. Има си закон да се спазва. БНБ закъсняха прекалено много с този доклад, който го чакаме вече 2 месеца. БНБ трябва да си поеме отговорност или хората, които управляват. И проблема в България е, че хората не носят отговорност на позициите, на които вземат. Това нещо трябва да бъде променено и ние отново в България сме решили как. Господин Симеонов. Партия Нова България още в самото начало на днешния диспут заяви, че правораздавателната система е основният проблем на България. Проблем номер едно и всички трябва да го знаят. Пътя за реформирането на тази система са два. Краткосрочен и дългосрочен. Краткосрочен е свързан с даване на възможност на правосъдната система, на съдебната система да се самореформира в кратки срокове. Под кратки срокове имам предвид година, година и малко. И след това да се предизвика Велико народно събрание, където да се вземат някои много важни и основни решения. Следствието трябва да бъде извадено от прокуратурата. Това е ясно, че е един неработещ механизъм и това е един от основните проблеми. Системата за случайен подбор на съдебни заседатели и съдебни състави. От 7 години Европейския съюз ни алармира, че ние нямаме прозрачност при подбора на съдебни състави. Всички знаем как се получава. Има някакво подобие, което се нарича low choice, в която случайно избрания съдебен състав или си дава отвод, или по болест, или нещо друго. И тогава се получава, че няма прозрачност. И в този момент, в който може да се манипулира тази система, казваме едно, 25 години, никаква ефективност, нито един от тези виновници, които доведоха България до това положение, от всички, които крадоха тези 25 години, няма как да си получат заслуженото. Така че, правораздавателна система, тема номер едно, пълна дигитализация и промяна на системата. Господин Клингов, господин Симеонов. Искам да благодаря на Лудогорец и на всички българи, които ни карат да се чувстваме горди и да ви призова към едно. Ако искате да спрете, да бъдете ограбвани целия ви живот и всичко останало, да знаете, че пътя минава през номер 8. Това е числото, което носи доброто.
Благодаря на всички ви за днешното участие. Така слагаме точка на днешния диспут. Следващата сряда с вас ще бъде Адлина Радева. Хубав следобед и приятна вечер.